На територията на Руския контрол, кога се извършват се проверки. Абе той мала, как може така да го такова тебе, 16 годишто дете? Няма правят таки малки лопите на мацкия. Неболетно дете, как може така да го такова? Малки лопите на малко лопи, бе. Защото е къде, като сука ти много опасен. Брате, те кацуци, какво пляте те кацуци? Брате, ние сме се не бай. С лихварство не знам дали е верно, дали не е верно. Аз не мога да го докажа, защото и аз бях вънка. Скоро се върнах. Карти не знам за какви карти говорите. А пък за злато мога да взима за децата си. Той се мираклия. Той мирак има към дъщерите си. Как може такова нещо? Какво са направили толкова тези хора? Как може? Погледнете малко. Цял Бургас във вижда. Това е срамно от една страна. Значи човек, когато има 2 лева, трябва да се да... Така ли трябва да бъде? Какво да правим в краищата? Да отиваме да ровим казани? Така ли трябва да се живее тук в Бургас?